издание на предаването. Днес се навършват 112 години от рождението на Емилиан Станев. Брилянтните му повести и романи като Крадецът на Праскови, Чернишка, Иван Кундарев са преведени в десетки държави и са любими на читателите и днес. В родния град на писателя Велико Търново годишнината ще бъде чествана с представянето на новата книга на най-задълбочения му изследовател Радка Пенчева, която е и директор на къщата музей Емилиан Станев. В първата част на сборника Забравени и незабравими са описани малко известни факти, свързани с живота и приятелствата на писателя. В късните години от живота си Емилиан Станев получава правото да ползва една от държавните вили в Бояна. Негова съседка се оказва Багряна и двамата започват да се срещат. Двамата писатели са коренно противоположни личности. Той приказлив и отворен към света, а тя интровертна и по-скоро слушател, отколкото събеседник, разказва Радка Пенчева. И той е използвал това, че тя е доста мълчалива като характер и е разказвал своите идеи, какво ще напише, как ще го напише. Например, тогава го вълнува този разказ Скот Рейнолдс и Непостижимото. Разказва Търновската царица, други негови произведения и разбира се, тя го е поощрила по този начин. Тя е била изключително сдържана като човек и той много пъти е казвал на жена си, че иска да накара да падне тази маска, която има на лицето и да се отпусне да говори пред него, но това не се е случвало. Въпреки всичко, тяхното приятелство е било добро, защото той е намерил една, така да се каже, събеседница, която да изслушва творческите му замисли и по този начин те са се затвърждавали у самия него. Книгата Забравени и незабравими ще бъде представена тази вечер от 17.30 часа в регионалната библиотека Петко Славейков, а с Радка Пенчева ни среща кореспондентът ни Здравка Маслянкова. Репортажът ще звучи след новините в 2. Също тогава ще ви водим и на изложба. Унасловена е Кот визуално. Помещава се в художествената галерия професор Никола Маринов в Търговище и е посветена на четвърт век от създаването на катедрата по визуални изкуства на Шуменския университет. Интересното е, че студенти първокурсници излагат свои творби съвместно със своите преподаватели. Идеята за тази изложба възникна в нашата катедра. Това е наша отдавнашна практика. Изложбата не е само на студенти, а тя е на студенти и преподаватели. По този начин ние искаме да мотивираме студентите да дадат всичко от себе си, от това, което са научили. Те се чувстват и уважени като творци. Част от нашите студенти и в момента са в най-престижните балкански университети, в Университета за изкуство в Букурещ. В момента имаме по програма Еразъм плюс двама студенти. Предстои ни изложба в Констанца голяма, в една нова съвременна зала на Техния университет. От 10 до 14 април сме в Одринския Тракийски университет на гости с изложба, пак съвместна изложба на факултета по изкуства на Одринския университет. И въобще стремиме се да водим нашите студенти, освен в галерии в България, да излагат и в балкански и европейски галерии. Кореспонденцията е на Евтим Петков. Привет от екипа, звукорежисьор е Андрей Манукян, музикален редактор е Елена Ангелова, аз съм Кармен Манукян. Наш гост тази нощ, поканили сме го да говори за кино, е професор Божидар Манов. Кинокритик, журналист, преподавател. През годините професор Манов е заемал различни постове в Националната академия за театрално и филмово изкуство. Чете лекции на студенти в Нов български университет. Председател е на гилдия Критика и член на управителния съвет на Съюза на българските филмови дейци. Също на Европейската филмова академия член. Многократно е бил член и председател на международни журита на кинофестивалите в Берлин, Кан, Венеция, Солун, Истанбул, Карлови Вари, Сан Себастиан, Локарно, Валедолит, Палмо Спрингс, Висбаден, Техеран, Гьотеборг, Хихон, Дубай, Ереван. Автор е на стотици журналистически, критически и теоретични статии в редица български и чуждестранни издания. Автор на книги, почетен гражданин на София, носител на наградата Златен век на Министерството на културата, на наградата Златно перо на Съюза на българските журналисти. Да участвате в разговора можете и вие, като се свържете с нас по телефона на 02-93-36-743 или 02-900-63-15-65. Линиите ще са отворени след 1 часа. Желаем ви спокойна нощ.
turning me around. Kissing is a killer, a loving is a wild dog. She's got the look. Вие слушате Нощен хоризонт. Ci vuole qualche cosa, qualche cosa di più. Ci vuole un po' di pushing, pushing, quando il sole va giù. Ci vedi qualche cosa di positivo in uno. Ci vuole un po' di catch and funk quando il sole no, no. Oh yeah.
quella cosa che ci manca di più, che siamo quasi tutti ai frutti quando il sole va giù. Ma vedi qualche cosa di positivo in un mai, ci vuole un po' di mercy, mercy, quando il sole non hai. Baby don't cry, make it funky, pane e vino io ti porterò, miele venere su dai campi, che c'ho l'anima nel fondo. Предаването е Нощен хоризонт. Добре дошли, професор Божидар Манов. Добра нощ. Добра нощ. Слушали сте предаването? Да, понякога, когато оставам до късно нещо да чета, да работя, и има едно особено усещане в тишината на нощта, особено лятно време при отворени прозорци, когато квартал утихва. И само от къслешни звуци на будни кучета се обаждат от време на време. Усещането за събеседник, за присъствие, за нечия будна съвест е особено. И тогава, може би, съм чула това нормално, като времево обращение добра нощ. Защото вече не е нито добър ден за добра вечер, а е добра нощ. И то си има своята красота. Има си своя чар, ситуира слушателя в едно определено време, един отрязък, когато обикновено обичайните всекидневни усилия, страсти, напрежения, конфликти, радости са утихнали, угаснали, някъде са отложили в спомена за деня и настъпва едно чаровно самотение в красотата на нощта. Имаше на времето един поет, който беше писал: колко хубаво да си никой в една чужда далечна нощ. Едно прекрасно усамотение, будна съвест, казахте, прекрасно усамотение, като да се дръпне човек вътре в ореховата черупка. Аз съм донесла тук един орех. А като да. Ви слушах, вие като че ли описвате градската среда, на село нощите и лятото, и не само, са някак различни. Там тишината е някак по-плътна. И в 3 часа, като започнат тези петли от един довар, през друг, през трети, през пети, и влизат в главата ти като някакви гласове, бойки, такива на... Това е особена пасторална красота на топлата лятна селска нощ. Тогава някакси нощта е гъста, и тези звуци, които могат да са първо от нощните щурци, цялото поле живее в един друг ритъм, и неуморните, трудолюбиви нощни щурци огласят пространството със своите тънки трели, а пък в тази красота от звуци се преплита мрежата от светулки, които кръстосват хаотично някакси, но създават особено усещане за тази плътна нощ, светлите следи от светулките, и придават обем на нощта. И тогава, когато някъде далече, отвъд междата, зад синора, се чуят далечни кучета,
На далечни кучета лаят, както пеше един поет Петър Карангов. Когато се чуят тези далечни кучета или случайни звуци от изтрополяла късна каруца, вероятно конекраци някакви, или други нетипични за нощта звуци, някъде удря на ковалнята на нощен ковач, откъде пък се е взел. Но това е едно друго усещане за пластиката на нощта като невидима поезия. Въобще в тъмнината индивидуалното съзнание има свободата, изкушенията и шансът да изгражда свои пластически образи. Това е едно особено 3D, ако използваме терминологията на съвременната визия. Това е едно 3D, което в безбрежната тъмнина придава геометрични форми и размери на пространството. Тогава звуците, те стават обемни. Това е едно особено усещане за, както аз го наричах в една моя статия, зрим звук. Невидимия визуален звук, който придава обем на тъмното пространство. Тъмнината на безкрайната нощ е невероятно изкушение. Там някъде се пораждат магиите на приказното начало, загадките на притчата, усещането за безпределност, потъването в собствената душа и едно особено усещане за откъсване от земното притегляне. Гравитацията престава да работи. И тогава духът се отделя от тялото и може да полети със светулките към небосвода, да се стрелне към безшумната луна или внезапно да се сгромоляса в същото и тихото и безбрежно поле. Това е много особено усещане. Случвало се понякога да го изживея лично, а понякога да го видя на екрана в киното. Това усещане за обемите, триизмерното пространство на невидимата нощ е много странно и същевременно много скъпо, много ценно. Това е друго отделяне на мисълта от тялото, на съзнанието от прагматиката на делника. Като че ли спадането на нощта някаква завеса ни отделя от всекидневието, освобождавани от неговите лепкави, примамливи и досадни ангажименти и ни освобождава да бъдем поне до разсъмването, до първата светлина на хоризонта, да бъдем свободни, независими и подчинени единствено на въображението. Това е красотата на нощта. До първия синур на мислите, през втория, през третия, докато ви слушах, щях да ви питам, а някъде на екран виждал ли сте го? Вие самия казахте, да, съм го виждал. Да. И мислех да ви питам в кой филм, но може би ще бъде опоръчена тази красота, която нахвърляхте в ефира. То прекрасно го казахте. Да. Хубаво. Значи, това, което индивидуалното съзнание и сетивното усещане на субекта може да преживее, то е много съкровено и трудно да се опише с думи, даже всеки опит да се опише с думи го разрушава. Но все пак понякога се случва, получава се. Аз имам един много ярък пример и то не е отдавна от български филм, от Възвишение, когато двамата, Гичо и Асенчо, лежат в нощните треви, гледат небето, потъват неговата безбрежност и си мислят за смисъла на това, което те са поели. Те са някъде в името на революцията, както казва в романа си Милен Русков. Те са някъде в порива за освобождаване на духа, в това желание да се възвисиш в името на идеята и същевременно опредметяват смисъла на своето битие в бездънната пропаст на небето. Колко абсурдно звучи. Пропастта обикновено с посока надолу, а небето е също така бездънна пропаст, защото там някъде духът политва и нищо не може да го спре. Дори си позволявам да кажа, че в този великолепно заснет епизод от Тони Бекарски, прекрасен оператор, той е 30-40 секунди в кадър или минута, аз там чувам визуализирани гениалните стихове на Ботев: «Настане вечер, месец изгрее, звезди обсипе свода небесен, гора зашуми, вятър повее, Балканът пее, хайдушка песен». Това е върхът на визионерството, да опредметиш в изображение това, което Ботев е казал с гениалните стихове. До тук всичко е ясно. Настане вечер, да. Месец изгрее, да. Звезди обсипе свода небесен, да. Гора зашуми, вятър повее, чува се в фонограмата. И последната строфа: Балканът пее, хайдушка песен. Това никой не може да го заснеме. То е извън
триизмерието на време-пространството. И ето, че във филма Възвишение Тони Бакарски го направи с картина. Значи е възможно. Значи магията понякога се случва и става наяве. Когато сънуваш наяве, е, това е усещането, когато духът се отлепва от душата и от тялото и полита някъде в безбрежието на пространството. Това са редки мигове, но който ги е изживял, сигурно се е обогатил. Професор Божедар Манов гостува на Нощен хоризонт. Ако сложите едни слушалки на главата си, ние пък ще ви заведем в 4 минути и 50 секунди от един друг български филм. Айде бе, айде, там аз се рекох, че няма да дойде. Нов колега, Трифонов. Пай, Георги. Рекох си, ще взема да не дойдат. Как така? Нали се договорихме? Абе, така е, ама всичко се случва. Няма такова нещо. Щом е казано, връщане назад няма. Сигурно сте ожедняли, а? Не, не си прави труд. По една биришка е. Ебе... Не. Бе, Георги. То пък бирата свършила. Взех 3 етра. Колко души са осигурени? Всички ще дойдат. За инструктажа знаят, нали? Казал съм им. Ще дойдат. Имаше ли недоволство? Абе... Помъркаха малко. Аз им обещах по 50 грама бездимен барут. Ще трябва да ми съдействаш пред Караконов за 2-3 кила. Няма ли го свободно? Пускат го, но го разграбват. С съчмите не сме много добре. Ние да свършим работа, ще видим. Ама не щетинък. Ако ние им обещаеш, няма да дойдат. Добре, да разбрах. Виждате какво е положението? Тип-топ. Само като завъртях един телефон и веднага ги дадоха. Ми ще дадат, разбира се. Това мероприятие да не е на бълда за ми. Къде е колегата Трифонов? Трифонов! Къде е? Трябва някъде да паркирам. Къде ще ми препоръчаш? Пето може и тук на площада, ама най-добре ти гли от дома. Тук минава свят различен. Пипът. Право. Дай се сигурно от дома. Ето командировачите. Удари ми по 2 печата на тия командировачни. Дати ти после. Другари. След изказването на бай Георги, който ни запозна с нашата утрешна акция, какво ми остава да прибавя? Другари, ще направим една малка проверка. Георги Тодев. Да. Филип Колев. Да. Цветан Русев. Аз. Благодаря. Здравко Андреев. Да. Христо Кормевски. Аз съм. Филчо Кухтев. Аз. И Венец Тратев. Да. Другари, всичко зависи от организацията. И само от организацията. Ние трябва да се вдигнем като един, за да изпълним поставената задача. Умри, но свръзка дай. Така е. Ей, дисциплината, ей. Трудности по нашия път ще има. Не е чудно ние да се сблъскаме очи в очи с нередностите, неверието, с неубедеността и в края на краищата с липсата на чувство за отговорност. Но ние... Не сме убедени, но пациентите какво ще кажат? А, Цветане? През работно време... Таксацията също е работа. Вятър работа. Веднъж... Нали бяха ми изпратили на една конференция в града? И таман съм заминал
докарват една биволица. Подута като балон, прияла цикловилиста. За малко да не ме глобат четвърт заплата. И какво стана, умря ли? Кой да умре? Биволицата. А като нищо. Обстипация кута. Ага. И Господ да слезе не може спаси. А. Какви са тия сравнения? За кое? Е тия. Ами... Да ги освобождаваме вече. Бързаш ли за някъде? Абе телевизията. И сега, ако пита някой какво е дзен, дзен може би е това, че когато през 73-та година се развива фонограмата на филма и Бай Георги казва «Сигурно сте ожеднели», през 2019-та година в студиото на Нощен хоризонт професор Божедар Манов отпиваше от чашата с вода. Това е случайно съвпадение, но не знае как и защо сте попаднали на отказ от филма. Съвсем умишлено, да. А защо умишлено? Защото преброяване на дивите зайци, този филм на Еди Захариев, Бог да го прости, сценарий Георги Мишев, чухме в ефир фонограмата «Гласовете на Иско Финци», на Никола Тодев, на Георги Русев. Бяха споменати персонажите, които играеха с имената на реалните актьори. Трифонов, това е Филип Трифонов, Тодев е Никола Тодев и Русев е Георги Русев. Аз не знам как случайно или защо сте подбрали този епизод от този великолепен, уникален филм. Той е една пасторална комедия, която освен това с музиката си на българско кънтри е нещо невероятно. Това е Кирил Дончев, впрочем, музиката. Аз се изненадвам, защото това е неочакван избор на този именно епизод, но да добавя нещо, което наистина е случайно, но ето напрез нощта работи. Септември 1973 година, когато беше първият прием на студенти, кандидат студенти в новооткритият кинофакултет на НАТФИС, тогава Витис Кръстю Сарафов, всички ние, кандидат студенти, тогава това е преди 46 години, септември 1973 година, всички ние кандидат студенти в столичното кино Сердик, сега го няма, там строят някакъв голям мол на паметника Левски. Всички ние се явихме на първи кръг от приемните изпити в академията, тогава бяха в пет кръга. И този кръг съдържаше прожекция на отказ от нов непознат филм. Това беше отказ от филма «Преброяване на дивите зайци» на Едуард Захариев. Въртяха 3 минути на отказ 2 пъти, след което ни заведаха построй в една аудитория, където трябваше да решаваме тестов въпрос, като смисълът на този изпит беше проверка на филмова памет и наблюдателност. Тоест, гледайки 2 пъти, да запомним максималното възможно от картинката и звука на екрана и след това да отговорим на 10 въпроса, които са върху това, което сме видяли, за да се провери памет и наблюдателност. Така че това случайно съвпадение, струва ми се, ако вие така сте го замислили. Не е случайно, да. Ме връща към моите приемни изпити в академията. Тогава това беше за първи път в Българското театрално училище, когато се откриха филмовите специалности. Три. Режисура, операторско майсторство и кинознание, т.е. теоретичната специалност. И този отказ от филма «Преброяването» още беше в работен период, не беше завършен. Никой не го беше гледал. Абсолютно непознат девствен материал. Го показаха на кандидат студентите и аз между тях, но ние тогава бяхме много хора. Тогава бяха по 30 души за едно място. Тоест, явявахме се около 300 души за 7-8 места. И този отказ беше в основата на първия приемен изпит кръга, за който споменах. И сега странно ме връщате към тези далечни години, когато Еди Захариев беше един млад, много талантлив режисьор. Георги Мишев влизаше в своята територия на българското кино. Прекрасни актьори, като Иско Финци, Филип Трифонов, все още млад и по-малко известен, но Никола Тодев, Георги Русев, Гочето. Гигантски, великолепни актьори, хора, които могат с един жест, една мимика, едно незабележимо движение на лицев мускул да направят персонаж, образ, преживяване, събитие дори. Прекрасен филм. Той е нестандартен филм за българско кино. Това е една парадоксална българска кънтри комедия с остра сатирична нишка вътре в себе си. И в крайна сметка една голяма метафора за безумието и безсмислието на тогавашния всенароден порив нещо да се случва. Преброяване на дивите зайци. Абсурд.
Самото заглавие съдържа една абсурдна сатира в себе си. А оттам нататък филма беше наистина забележителен. Много се радвам, че такава случайност е довела този отказ тук, или може би не е случайност, но диалогът, освен това, е великолепен, написан прекрасно от Георги Мишев и от тези великолепни актьори. Вижте как е поднесен интонационно, без никакво педалиране, без никакви фанфари, без никаква фалшива показност или декларация. Всичко е спонтанно, естествено, като част от случайно отрязан поток на обикновената житейска реч. Това е характерен белег на доброто талантливо изкуство. И този филм остана между най-добрите в българското кино, преброяване на дивите зайци. Нещо, което дори метафорично и днес звучи с парадокса на иронията. Колко е необходима тя. Когато доброто изкуство успее да се оплоди от талантлива идея, не са нужни много обяснения. Аз говорих твърде дълго за нещо, което е понятно. Нека нашите нощни слушатели, които сега са пред своите радиоапарати, да намерят някъде този филм. Вероятно в мрежата го има. Някъде в интернет се крие този файл. Да видят един великолепен, гротесков, парадоксален, талантлив, спонтанен отказ от таланта на българските кинематографисти. Това са наистина незабравими заглавия. Тази случайност, вие нарекохте, дотъркалял е този орех. Човек като гледа един орех, ето, той е сравнително голям, не е като днес гледах, подаваха в кашон. Той е много голям. Той е разложки орех, Бойка Силова ми го е донесла и единствения, който се е запазил. Тежък е, което означава, че ядката вътре е цяла плътен. Вероятно е костелив, защото се и усеща. Вероятно и да е бяла ядката, може и да е покафеняла. Не знам, ние можем да гадаем. Но с един филм, как е, преди да бъде изгледан, може ли да се прецени, що за костелив орех ще излезе? Дали ще бъде, ще се радва на успех, на влияние, на популярност, предвид режисьорски, режисьор, оператор, това никой, актьори. Това никой не може да прогнозира със 100% точно, защото дори от идеята, което може да е петреда, и от текста на работната книга, от хартиен и литературен проект до филмовата реализация, има изключително много капани и изненади, които могат да съпътстват всеки проект. И впрочем, в световната история на киното има редица примери, когато гениални проекти на изключително талантливи автори са проваляли поради стечение на обстоятелства. Гигантска буря разрушава декора, не дай си Боже, смърт на актьора или други проблеми от понякога юридически характер, конфликти с продуценти, с автори и така нататък. Това никой не може да го прогнозира, но има едно желязно правило, че добрият сценарий в своята драматургическа цялост и компактност е предпоставка за успешен филм. Това са като основите и фундамента на една бъдеща сграда. Литературният текст, който е специфичен род литература, драматургия, филмова, той не разказва с думи, а той изгражда събитийна верига от събития. Добрият сценарий като основите, фундамента на една сграда, предопределя нейната здравина. Ако този фундамент, основите са криви, сградата ще тръгне на криво или ще подаде, ще се наклони и ще падне. Ако те са здрави, има шанс да се издигне нагоре и да остане здрава цяла и ефектно убедителна, може би дори красива. Това са тайните на творчеството, понеже киното е индустриално изкуство. То е съпътствено от много техника, от много случайни обстоятелства, от огромни екипи и, както се казва, зад всеки ъгъл дебне неизвестността. Но в съвременните производствени условия, когато всички подобни препятствия, капани и изкушения са предвидими и се работи доста бързо и динамично с съвременна модерна цифрова техника, където са възможни корекции, поправки, дори ако се наложи и преснимане, освен че в постпродукцията могат да се правят и чисто софтуерни поправки, много от тези капани са спасяеми. Не е невъзможно да бъдат коригирани и поправени. Но това са вече детайли от технологията на филмовото производство. В основата на всичко обаче стои
унази невидима материя, която се нарича авторското вдъхновение. То е странната, необяснима, невидима, виртуална, имагинерна връзка между разума и подсъзнанието. Между рационалното мислене и спонтанната емоционална идея на твореца, на автора, на режисьора. Оттам нататък останалото е комбинация от талант, случайност и късмет. Талант, случайност и късмет. Ами да, защото когато в изкуството, което априори е по принцип субективна дейност, субектът се управлява и подчинява, грубо казано управлява, той по-скоро е в подсъзнателната фаза на самоуправлението си, когато се ръководи от своите невидими, имагинерни потенциали на творческото въображение, там предвидимостта е доведена до минимум. Понякога случайността, ако щете дори и грешката и непредвиденото решение на актьор или на случайни обстоятелства от реалното време, могат да бъдат най-важният детайл в епизода или в целия филм. Както винаги, прогнозите в областта на изкуството са относителни. Те са непредвидими, тъй като това е силно субективна дейност. А когато субектът се освободи от рационалните аргументи на всекидневието, резултат е най-добър. Това е свободата на творческото въображение, което, разбира се, не може да бъде хаотично и своеволно, но то невидимо и тайно се подчинява на вътрешни закономерности на таланта. Вижте, в изкуството на всички крайни факти и резултати са лесно обясними с една дума талант. Работата е, че тази дума е трудно обяснима. Аз тук съм извадил един ваш цитат от едно интервю. Твърдото рационално знание, което даваше моята първа професия, инженерната професия, може да бъде продължено с едно друго интуитивно, емоционално, образно. Ми, това звучи добре, ама не знам кога и къде съм го казал. Сигурно... По телевизията. Сигурно да. Около преди година и половина, около моята... По БНТ. Юбилейна годишнина, медиите ми отделиха внимание с подобни интервюта, за което благодаря. И печатни, и ефирни медии. И вероятно някъде това съм го казал, защото то е според мен истина. Моята първа професия, която инженерната професия, като инженер по електроника, завършвайки в Софийското технически университет, тогава се казваше Машинно-електротехнически институт, сега технически университет, след това аз практикувах 8 години тази инженерна професия като електроник. Тогава очевидно коловозите на рационалното мислене, които се подчиняват на определени закономерности на физиката, на математиката, ако щете дори на реалиите на физическия свят, в неговото време пространство твърдо, ясно, фиксирано, детайлизирано, някак си те дисциплинират ума в една координатна система, която си позволява или има право да бъде свободна в своето движение, някаква флуктуация във време-пространството, но в рамките на художествената правда. Има, разбира се, жанрове в изкуството, това число и в киното, които се подчиняват на абсурдна незакономерност. Това са всякакви фантазми, всякакви фентази сюжети. Те могат да бъдат и приказни, и митологични, и легендарни, и виртуални, каквито щете. Там тогава и авторското въображение, пък и зрителското. Ако е авторът достатъчно убедителен, той може да увлече и зрителя в това абсурдно, нереалистично художествено пътешествие. Това е най-доброто, ако авторът успява да увлече своите зрители. Но все пак, някъде в поантата на филма, така е нагласена зрителската субективна рефлексия, тя очаква да види някакви ясни, достоверни, финални акорди, заключения, някаква поанта, която, дето се казва, като светнат лампите в киносалона,
да остави в индивидуалното зрителско съзнание усещането за една достоверност. Не тази физическата реалност, която отвън на улицата, не в битовата достоверност, но в художествената достоверност на човекознанието. Защото в крайна сметка киното като част от планетата на изкуствата, то се занимава с човекознание. Както и да е облечено в сюжети, жанрове, визии, фантазми и въображения, все пак, в крайна сметка, то се приземява в реалиите на едно индивидуално човешко художествено мислене. Затова голямата магия на доброто кино, в частност на изкуството въобще, е да примирява свободата на въображението с параметрите на човешкото битие. Професор Божедар Манов гостува на Нощен хоризонт. След новините в един ще продължим разговора и каним и вас, уважаеми слушатели, да се присъедините. And I owe it all to you. 'Cause I had the time of my life, and I owe it all to you. I've been waiting for so long, now I finally found someone to stand by me. На предаването гостува професор Божедар Манов. Телефонните линии са отворени 02-93-36-743 и 02-963-15-65. Може би няколко думи за тази 91-та церемония по връчването на наградите Оскар. Филма «Зелената книга», отзивите, които в последствие се появиха критически отзиви. Едно заглавие в дневник АСБГ. Това е първото, което попаднах. Зелената книга омаловажава историята на расизма, обявиха критиците и нататък. Вие какво ще кажете? Обикновено
около Оскарите се фокусира огромно внимание и всички търсят някакви втори, трети подтекстови значения, в това число, разбира се, по болезнената тема за расовите конфликти в дълголетната история на Съединените щати, още от гражданската война между Севера и Юга, където тези конфликти винаги избухват с нова сила. Забележителното е, че тази тема се поддържа и досега и почти всяка година в номинациите има филми, които са свързани с тази тематика, проблема за расовите конфликти между бели и черни. Но все повече те отиват към миналото. Те са в исторически план и сюжети. А в случая Зелената книга The Green Book на Питър Фарели, един много добър филм, елегантно, дискретно и спокойно направен, защото той съдържа тази тема в нормален, коректен, човеколюбив диалог. Тук не може да се търсят някакви особени подтекстови значения. Това е част от съдбата и биографията на американската нация. Тя е закърмена, преплетена в своя генезис именно от двете раси, че и трета, даже с индианците, но това е в малко по-специфична особеност. И всяко ново издание е тиражира, разбира се, в контекста на съвременните условия. Вижте, в подобни случаи всеки може да търси под вола теле, почти никога не се намира, а иначе този филм, който се крепи върху диалога между двамата персонажи, белия шофьор и черния музикант, това е направено коректно, артистично, с добри художествени параметри. Не случайно академията го откроява и отбелязва. Трудно е да се повярва, че 4-5 хиляди души, като е числеността на академията, всичките са някакси доктринирани да гласуват в една определена посока. Аз не мисля, че е така. Но същевременно бих казал, че това не е голям велик филм. Това е една от редовата продукция на американското кино. Не винаги, не всяка година има възможност за изключителни събития. Винаги се опитвам да правя разлика, това се казвам и на студентите, че между добър, хубав филм и голям филм има принципна разлика. Едното е извисяване в художественото майсторство, другото е плюс висок художествен резултат и масивна, здрава, солидна, широка социална основа. Това не се случва често. Големите филми именно затова са такива, защото успяват да обобщат главни, доминиращи, мажоритарни идеи на човеколюбието, човекознанието, на познанието за обществените процеси и то проектирани в универсалния свят. Когато са затворени в по-частна общност, те винаги си остават някакси периферни. И в този смисъл и тази година жътвата от номинации и награди е добра, безспорна, качествена. Наред с Зелената книга има и много други филми, които са хубави, като Рома или някой харесва особено Бохемска рапсодия или Роди се звезда или Фаворитката или Съпругата. Има хубави филми, разбира се, но не можем да смятаме, че това е някаква основополагаща линия. Академията, като всички подобни професионални структури, има периоди на възход и упадък, на спадове и на равнинно развитие. Тази година с нищо не се откроява. Това са една ръкойка от хубави филми, повече от които ние сме видяли или ще видим в близките месеци. Впрочем, тези, за които говорим, ще бъдат само след половин месец на София Филмфест в средата на март. Така че всеки може да направи своите лични наблюдения и изводи. Те, впрочем, някъде вече се намират и в мрежата. И една редовна текуща година на Академията. Друг въпрос е, че Академията като институция в своята 91 годишна история, впрочем, тя е създадена 1927 година. Това е много солидна институция, разбира се, но познава различни периоди на своето развитие, и успешни, и колебливи, и ако щете дори регресивни. Така че в една обичайна календарна продукция не бива да търсим основополагащи жалони за цялостното развитие на американското, в частност и на световното кино, доколкото чуждоязичната категория засяга целия световен кинопроцес. Една нормална година. И тъй като киното е ненаситно и иска редовно производство на стотици филми, които задоволяват пазара,
то се опитва да обслужва тази необходимост. По-интересният процес, според мен, са именно тези технологично маркетингови промени, които новите възможности, новите канали на дистрибуция, казано по-просто медийните трансформации на киното, това, което всички знаят като стриминг платформи, Netflix, изтласкват нов начин на общуване с киното. И вероятно голяма част от нашите слушатели сега ще видят тези филми не в киносалона на големия екран, в колективното преживяване на тъмната зала, а на своето лично малко екранче на лаптопа или на стационарния компютър, където от някоя платформа, от някой торент ще извадят въпросния филм. Това са процеси, които технологията налага, и тук вече този разширен пазар, този умножен достъп до съвременната филмова продукция значително променя очакванията, резултатите и общите нагласи и оценки. Така че годишните награди на Академията в нейните 23 категории са някаква планта в иначе целогодишния керван на киното. Кервана на киното си върви. Отделните събития като Оскар или Златни глобуси или Кан или Венеция бележат някакви моментни изблици на въодушевление, но керванът си продължава, защото това е неизбежната реалност на филмовата продукция, дистрибуция, разпространение, пазар и зрителско любопитство. В крайна сметка всичко се прави заради тези милиони, милиарди зрители по света, които задоволяват свои художествени, естетически, ако щете, дори чисто психоемоционални потребности, да общуват с някакъв друг свят, който е отвъд екрана. Впрочем, да не забравяме, че още преди 80 години Илья Оренбург, руският писател и публицист, беше казал, че това е фабрика за сънища. Професор Божидар Манов гостува на Нощен хоризонт 02-93-36-743 и 02-963-15-65. Моля да сложите слушалки на главата си. Ало? Ало? Да. Добра нощ. Добра да е. Петрова съм и съм омаяна от тази интелектуална, човекознателна, човеколюбива, изкуствоведска благодат, която се лее от ефира. Толкова и се вълнувам даже, защото големите личности не всеки ден можем да ги чуем и да се измерим с техния критерий. Господин Манов, още едно отклонение, ще ви задам два въпроса. Така като ви слушам, си спомням за най-добрите ни критици, които на мен са ми правили впечатление в годините, като Александър Александров, като Тони Андрейков, като Владимир Игнатовски, Александър Глозев, Иван Стоянович. Просто има някаква школа в кинознанието в България. В това отношение и се радвам, че вие сте едно надграждане в тази посока. Понеже аз съм човек, който в момента е доста затворен в житейското си пространство и се вълнувам от критериите в телевизиите. По-точно, как бихте оценили сериалите, които в последните десетина, или как да ги кажем, години, българските сериали говоря, които се опитват нещо да ни приобщат към нещо, но аз не знам какво е това, към изкуство ли е, към репортаж ли е. Не знам точно, искам вашето майсторско мнение за това, което става в момента в сериалите. Извинявам се, че предпоставям мнението си, вие ще ме опровергаете, ако трябва. Мисля, че е прекалено голям компромис и сценарийния дефицит, и режисурата, и актьорските присъствия, които като че ли са повече, за да изкарат хляб тези мили наши актьори. Но аз очаквам вашето мнение в тази посока. А следващия ми втори въпрос е свързан с критиците, които вие възпитавате, които вие обучавате.
Не е ли време да се, да се появят като критично мнение, като критерии в медиите, а не да е само радиожурналистика? Много ви благодаря. Извинявайте, че отнех толкова от времето. Благодаря. Благодарим ви и ние. Госпожо Петрова, казахте да. Аз веднага бързам да кажа, че съм респектиран от вашите думи, защото те издават много добро познаване на реалните процеси в киното и тяхното критическо осмислене, към която гилдия принадлежа и аз. Вие говорите много точно, много информирано за неща, които обикновено хората пропускат и не забелязват, защото за мнозина от тях филмът е това, което се вижда и с последните финални надписи той изчезва от, от публичното пространство. Впрочем, да кажа, вие споменахте имената на Александър Александров, Тори Андрейков, наши покойни колеги и мои учители. Те бяха между първите преподаватели в кинофакултета на ВИТИС, сега НАТВИС, така че аз наистина съм се учил от тях. Други, които споменахте, са мои колеги, поколение преди мен, но заедно в професията. И тук веднага да отида към първи въпрос за телевизионните сериали. В цялото световно производство, предвид чисто комуникационни проблеми и трудности, в които телевизията все по-масово се намества в зрителското внимание, се забелязва един повишен интерес към телевизионните сериали. Те са в изключително голямо количество като производство и впрочем най-добрите от тях наистина успяват да постигнат високо идейно художествено равнище. Аз си позволя да обобща, че в новото летоброене на българските телевизионни сериали бих отбелязал такива 4 последователни етапа. Първи беше сериалът «Хотел България», който започна новото телевизионно производство на сериали. То е далеч във времето назад. Но първият голям успех, зрителски успех, постигна сериалът «Стъклен дом». След това към него прибави международен успех сериалът «Под подкритие». И ето, че сега в последните няколко сезона, използвам този термин, понеже той е специфичен за телевизионното производство, сериали като «Откраднат живот» и този, който предстои да се излъчи, «Дяволското гърло», наистина бележат една зрелост на творческите усилия в сериалите. Това означава, че в тях вече работят професионализирани драматурзи, сценаристи. Впрочем, повечето от тях обучени и образовани и дипломирани в НАТВИС, в специалността драматургия. А на второ място, режисьорите вече имат изработен професионален подход в бързото производство на относително качествен продукт. Това не е толкова лесно, тъй като се работи с минимални бюджети в кратки срокове при сложна организация на големи екипи. И на трето място актьорите, които видяха много важен шанс, сегмент в тяхното професионално развитие и кариера. Аз веднага мога да кажа имената на актьори, които тук са в великолепна форма. И вие от «Откраднат живот» повечето ги познавате. И Стоян Алексиев, и по-младите актьори около него, сега в «Дяволското гърло» ще видите и Теодора Духовникова, и Владимир Карамазов, и редица други актьори, впрочем. Така че с две думи да обобщя. В световното телевизионно производство се появиха сериали с много добро качество. Примерно «Младия папа» на Паоло Сорентино. Или американски сериали, които още от преди 7-8 години се наложиха като еталон и мярка в качеството на производството. Ние догонваме тези образцови еталони, но не бива да пропускаме, че телевизионните сериали са предназначени за много широка аудитория. Те трябва да намерят и да примирят вкусовете както на най-любопитните зрители, които не търсят високи художествени значения или идейни послания, така и на други, които обратно търсят тъкмо това значение, което могат да им поднесат телевизионните сериали. Позволявам си да кажа една работна дефиниция, която аз за себе си съм дал, но тя мисля, че върши работа. Телевизионните сериали са романи за гледане. Един роман 400-500 страници се чете 1-2 седмици в късните нощни часове.
И не всички страници са равностойни в своето литературно качество, но в разказа, в структурата, в композицията на романа, това важи и при сериалите, има възлови, ключови епизоди, които оправдават неговото съществуване. В българската телевизионна практика аз споменах няколко сериала, които поред причини са своего рода преходни, еталонни, доколкото бележат един етап от овладяването на телевизионния разказ. Но, примерно, един хубав сериал като Дървото на живота, който, за съжаление, остана недовършен по чисто организационни причини. Той имаше много високи художествени качества. И в момента аз с очакване, а и към вас отправям тази препоръка, да видите предстоящия сериал «Дяволското гърло». Така че, според мен, има едно израстване в умението да се пише драматургия за телевизионни сериали. Повтарям, романи за гледане. Това не са за четене, не са и за зяпане, те са за гледане с внимание. Мисля, че има какво да се види като професионална школа. И не на последно място, впрочем, при ограничените финансови възможности за филмопроизводство, ние в годината правиме 10-12 филма, хайде нека са 15 с независимите или финансирани извън държавното подпомагане. Това е ограничено количество, но огромната армия от талантливи драматурзи, режисьори, актьори се реализират в телевизионните сериали. И когато този потенциал се концентрира в добросъвестно желание да се спечели вниманието на зрителя в конкурентна среда, това дава резултат. Не че сме постигнали съвършенството и оттам насетне вече няма какво повече да желаем, не. Но определено при това модулиране на зрителското внимание от тъмния салон, където, за съжаление, зрителското посещение намалява, пред малкия екран в дома и стриминг платформите, които вече стават част от всекидневието на всеки зрител, възможността да се гледат и да се произвеждат качествени телевизионни сериали не бива да се подценява. Не случайно големите фестивали като Кан, Берлин вече отделят специални сектори, специални програми, отделни състезателни категории или специализирани селекции за телевизионни сериали. И такива има, както казах, и в Кан, и там се провеждат, наред с прожекцията на отделни епизоди, се провеждат дискусионни кръгли маси, търсят се теоретични обобщения, търсят се успешни реализации на бизнеса и на менеджмента в телевизионното производство и неговата дистрибуция. Това е част от неизбежните трансформации. Те са, разбира се, продиктувани от технологични особености и обстоятелства. На второ място от комуникацията с зрителя, която е променена по принцип. Не е само тъмната кинозала, а домашният екран и интернет мрежата. И на трето място от новите нагласи и рефлексии на зрителите. Вероятно днес много трудно и малко хора биха чели 500 страници Достоевски, брати Карамазови или Бесове. Но мнозина доста по-охотно или поне без съпротива биха гледали успешна телевизионна адаптация на тези грамадни, гигантски романи. Така че романите за гледане, както аз наричам телевизионните сериали, имат свое място в репертуара и в телевизионната програма, особено ако са добре поднесени и то в конкурентна среда. В момента всеки може да гледа 50-100 телевизии и от тях да избере своят предпочитан телевизионен роман. Ами ето на, дори и в нашите условия, скромни като финансиране, като мащаб, като производство, като периодика и сезони, все пак се появяват качествени произведения. И аз мисля, че това е една полезна школа за всички, които са отвъд камерата. Режисьори, драматурзи, продуценти. Те изработват нови сетива, нов рефлекс. Процесът е преходен. Все още не можем да кажем, че това са установени работещи модели, но във всички случаи те се намесват много активно и не бива да се изненадваме или да бъдем ревниви, че изместват в някаква степен интереса към киното. Да, факт е, спадат посещенията в киносалоните, бокс офиса и приходите все още се задържат благодарение на това, че
по-малкото посетители и зрители плащат по-скъпи билети заради 3D, други технологични новости, премиерни заглавия, хитове и така нататък. Това са търговски хватки. Но като цяло отливът на аудиторията от кинозалите се пренасочва към телевизионните канали и стриминг платформите. Неизбежен процес. Дори такива големи майстори на европейското кино, което априори е против масовата комерциална конфекция, дори и те трезво преценяват тези неизбежни спирали на развитието. Един прекрасен, талантлив арт-режисьор като Биле Аугуст, който впрочем само след 10 дни ще гостува на София Филм Фест и ще можем да гледаме някои от неговите най-добри филма, два пъти Златна палма в Кан, и той казва: Netflix, което ние приемаме като някаква прокоба, като зла гостенка в киното, ами Netflix е една гигантска платформа, която освен че зарежда ефира с стотици заглавия, вече продуцира и финансира филми, някои от които с много добро качество. Тоест, изправени пред неизбежностите на технологичния процес и на промените в зрителските нагласи, най-добре е трезво да оценим плюсовете и минусите, качествата и недостатъците и да намерим разумното решение. Това, разбира се, за теоретиците лесно да се изговори, както аз правя в момента. Много по-трудно е за хората, които са в производството, а вероятно не по-лесно и за зрителите. Но ако си дадем сметка как са реагирали първите зрители на черно-белите неми филми в началото на 20 век и тези, които днес в 21 век тинейджерите гледат с съвършено други очи, разликата е гигантска, но тя е неизбежна. Така че умението да приемаме предизвикателствата на еволюцията и на развитието е част от мъдростта на общуването с изкуството. Професор Божедар Манов гостува на Нощен хоризонт. Песен и ще продължим разговора. Между другото имаше и втори въпрос. Той беше за отговорността на кинокритика за младите. Да, но да чуем песен. И аз след не това съм забрал този въпрос, понеже натежахме с думи. Да пуснем песен след музикална това пауза да разсъждаваме и върху него. Никога да не забравям те. С когото 5 години всичко съм делил. Yeah.
На Нощен хоризонт гостува кинокритика професор Божидар Манов. Въпросът е втория, който слушателката зададе. Да, госпожа Петрова. Да. Да. Беше за отговорността на критиката и обучението, възпитанието на младите колеги в професията. Ами огромна е тази отговорност, защото възприятието или възгледа, че критиката е някакъв посредник между автора и зрителя, той не е неверен, той е такъв, но не бива да бъде възприеман като една пряка трансмисия, защото тогава се отива към една така наречена рекламна критика, която изтъква качествата, положителните резултати или най-малкото търси положителния ефект от филмовия факт, без да прави сериозен задълбочен анализ. С две думи, ако журналистиката, стихията на журналистиката е информацията, то стихията на критиката е анализ и оценки. Е, тук работа става малко по-сложна, защото анализът е сложна работа, затова се изисква подготовка историческа, теоретична, ако щете дори и чисто естетическа, а пък оценките са винаги деликатни. Когато са положителни, всичко е наред. Аплодисментите заглушават вълненията, но когато оценките са отрицателни, никой не е доволен. И тогава критиката се оказва като лошия вестоносец, който съобщава лошите истини. Ами, това е част от професията. Имал съм редица поводи, не само аз, много мои колеги, да се изправяме пред този избор и деликатна, меко казано, ситуация. Но по отношение на възпитанието на младите колеги, ами те, тези процеси са преплетени, защото обучението не е само наливане на знания от една глава в друга глава, или подреждане на информацията, или най-малкото изготвяне и изработване на някаква методология за нейното овладяване и усвояване. В тези професии, както впрочем във всички професии в областта на изкуството, където се работи с субективни факти и с личности, с субекти, неизменна част от тази чисто професионална подготовка и квалификация е изграждането на личност и на характери. Паралелно с знанията, с историческата истина, с теоретичните постулати и формулировки, с дебелите книги, някъде между тях трябва да присъства личността на преподавателя, на учителя, който внушава доверие, освен със знанията си, ако ги има, разбира се, със своята морална структура, качества и умение да внушава уважение към професията и доверие в смисъла на това, което се върши. Така че изграждането на чисто обективния рационален фундамент от знания в младите студенти и още по-деликатната и сложна професия да се изградат опорите на субективната достоверност и самочувствие, на ония професионален морал, който съпътства всяка подобна практика, е много важно. Аз бих казал, че във вече 45 годишния опит на нашата академия, филмовия факултет на НАТФИС, са създадени и традиции, а и няколко поколения респектиращи преподаватели, които мислят, че успяха да изкласят няколко випуска и няколко поколения професионални киноведи и кинокритици, които вече вземат своето място в медиите. Това се забелязва определено и без сега да минавам към поколения, имена и випуски, спокойно мога да кажа, че има поне 2-3-4 випуска от талантливи хора, които въпреки ограничените условия на медийното пространство, особено на печатните медии, те са сведени до 1-2 издания. Но слава Богу, има много интернет сайтове, където може бързо, експедитивно и умно да се пишат анализи, и това го правят много наши млади колеги, които до вчера са били студенти, но вече са професионалисти редом с всички по-опитни колеги, и това е естествения процес на приемственост. Аз лично мисля, че той се развива благоприятно и полезно, въпреки многото препятствия и спънки. Като трибуна, възможности за обратна връзка и комуникация, не на последно място и
изключително мизерно заплащане на този труд. Той въобще не се цени. Но пък изгражда усещането за потребност и необходимост, което преодолява всички останали трудности. Скоро от 7 до 28 или предстои 23-я международен филмов фестивал София Филм Фест? Да, това е удължената му версия. Иначе той от 7 до 17, на 16 ще бъдат обявени наградите и победителите. С това ще приключи състезателната част на фестивала, конкурсните програми, основния конкурс с 12 филма на млади автори, първи или втори филми, това е регламентът, балканския конкурс, документалния, късометражни и така нататък. Те ще приключат до 17-16, по-точно 17. След това ще продължат зрителските дни, когато тези филми и други, разбира се, ще бъдат показвани за запознаване на зрителите. Така че фестивалът, който е изключително добър, утвърден, качествен. Аз много се радвам на този фестивал. Той се прави от талантливи хора. Екипа на Стефан Китанов, който вече натрупа огромен опит и не случайно фестивал е признат в рейтинга между 50-те най-важни фестивала в света. Забележете, това не е никак малко. В света никой не знае, но са сигурно 4-5 хиляди фестивала. От всякакъв характер. В момента се провеждат поне 100 фестивала някъде по света. Но ето този е между 50-те с рейтинг и оценка от големите списания, като един от най-важните фестивали. Поне за Източна Европа той е много важен. И същевременно с програмите, които успя да наложи през годините и с партньорство на Столичната община, да не забравяме, че София е обявен от ЮНЕСКО за град на киното, творчески град на киното. Това всичко има значение. Факт е, че тази година програмата е много силна. Освен тези оскарови хитове, за които стана дума, и други, които имат награди на БАФТА, на Глобуси, на големите фестивали от Кан, Златната палма ще е тук, Джипчи, на Хирокацу Кореда, един великолепен филм и много други, впрочем. Конкретни имена и хора, личности, Павел Павликовски ще представи филма си Студена война, Биля Аугуст, за когото вече стана дума, двукратен носител на Златна палма, ще бъде тук с новия си филм. И много-много други личности и събития. Всичко това е една... Той изглежда като показ на филми за зрителите, но това е фактически една работна лаборатория, тъй като вътре се случват и пичинги на София Митингс, вътре има и дискусионни трибуни, вътре има редовни пресконференции, многото филми създават усещане за кинематографичен процес, част от който и българското кино, поне в контекста на европейското кино. Така че София Филм Фест е наистина забележително културно събитие, изградено от нула. Аз съм свидетел и като близък и колега на Стефан Китанов от първите издания, когато той черпеше опит от други утвърдени фестивали, за да бъде днес между водещите фестивали в Европа. Така че ако зрителите имат възможност и желание, наистина си заслужава от тези стотици филми, които ще бъдат показани. Поне една подборка от 20, 30, 40 заглавия са изключително важни и полезни. Разбира се, да добавим, че София Филм Фест вече не е само София. Той отива и на брега, отива в Бургас, отива в Пловдив, тъй като Пловдив тази година е Европейска столица на културата и част от календара на пловдивските културни събития е именно гостуването на София Филм Фест. Самият Биле Аугуст, за когото споменах, с него, така да се каже, персонално припомням това негово гостуване, тъй като един изключителен европейски режисьор, а и бидейки гост на София Филм Фест, той ще получи една специална награда на международната критика, платиновата награда на ФИПРЕС и Международната федерация на филмовите критици, която ежегодно на София Филм Фест се връчва на изтъкнато име от световното кино. Така че и Биля Аугуст ще бъде тук. Той е и много интересен събеседник в мастер-клас, който ще направи един разговор с зрителите. Ето това са събития, които създават плътността на фестивала. Това не е само просто празник или някакво разнообразяване на филмовия репертуар. Не. Фестивалната дистрибуция е важна, защото създава еталони.
Ясно е, че тези филми, голяма част от тях няма да влязат в редовния кинорепертуар. Те няма да бъдат програмирани във всекидневните киносалони, защото именно те са една подборка, един каймак на световното кино за текущата година. И не случайно тук са част от Оскаровите филми. Това число е най-добрия филм Оскар за документално кино Сам на скалата. Великолепен. И Зелената книга, и Рома, и Капернаум, който имаше номинации, ливанския филм на Надин Лабаки, един великолепен филм, който в Кан предизвика страхотни аплодисменти. Така че има наистина поне едно 20-30 филма, които са задължителни. А Балканската програма също е много интересна, понеже може да огледаме региона. Аз от сега, макар че голяма част от тези филми съм гледал, от сега се опитвам да си уплътня програмата и се не успявам. Филмите са повече от моето лично физическо време. Така че при такъв избор трябва да бъдем просто доволни и да аплодираме усилията, старанията и успеха на екипа на София Филм Фест. Един изключително професионален фестивал, който се прави въпреки трудностите, въпреки всякакви пречки, се прави вече 23 години с нарастващ рейтинг. И аз мисля, че това е между най-важните културни събития, не само за София, а за България. Тъй като от този категория филмови събития, то е безспорно отгоре. И в общия контекст на културните потребности, които времето налага, той е изключително актуален. Филмите са от най-новата продукция, те са безспорно признати от световната критическа мисъл като заглавия, които са задължителни, имат своите отличия и всичко това е предпоставка хората, които имат професионален интерес, а и тези, които просто от културно любопитство биха отишли на фестивала, да видят максимума, който е възможен. Така че този период от 7 до 17 като конкурсен период и затова до 28 като зрителска панорама е времето на щастливите ангажименти. Кои са следващите фестивали, които предстоят през тази година, които ви очаквате? Те са непрекъснати фестивали, да, разбира се. През април е любопитният фестивал в Истанбул. Фестивалът Go East в Висбаден, Германия. Go East, гледа и върви на изток, тъй като той е филм на фестивал на филми от Централна и Източна Европа. Той е много важен за нас, тъй като правиме паралелна съпоставка с това, което се случва в другите посткомунистически страни от Източна Европа, отвъд стената, които бяха. След това, разбира се, през май идва големия Кан. Големия Кан Круазет събира световното внимание с огромната си програма. 12 дни плътно кино от сутрин до вечер. После е Карлови Вари. Летният период е малко по-рехъв, но веднага след това започват Венеция в началото на септември, Сан Себастиан в края на септември. И след това през октомври е пренаситено с фестивали. Световният филмов процес върви, като държа да отбележа, че наред с тази, така да се каже, художествена арт страна на филмовите събития и на филмовите празници, индустрията, технологията поддържа едно постоянно, много високо и нажежено равнище на дискусии, тъй като технологичното обновление са буквално всекидневни. Всеки ден нещо ново се случва, както в технологията на филмопроизводство, така на разпространението и на показа. А това води и до естествен подтик, неизбежност и потребност на авторите да се адаптират към новите условия, технологични и комуникативни. Никой вече не изпраща филмови кутии по различно карго, за да се покаже един филм. Всичко вече става цифрово, дистанционно, с един клик. Дори и флашки вече не се изпращат. Филмите отиват с линкове и пароли, така че в това отношение процесът е много улеснен, но както винаги изобилието и масовизирането на едно производство, на един феномен,
поставя въпроси за неговото качество. Естествено е така. Разбира се, когато нещо се тиражира в масово количество, проблема с качеството се узъбва. Позволявам се да кажа. Да. И тогава вече пък и отговорността на критиката и на зрителите да отсеят зърното от плявата става още по-голям. Когато има толкова много реколта, да се отсее зърното от плявата става още по-трудно. Но пък когато в отсятата шепа зърно има едно, две, три истински бисери на киното, това оправдава всички усилия. Това е щастливия и радостен миг и за зрителите, и за критиците, и за авторите. Разбира се, когато от огромния поток, от този стриминг, т.е. течащ поток от филми, се забелязват и проблясват като перли на дъното. Това е заглавие на Ержименца, впрочем. Като перли на дъното се забелязват щастливите образци, които маркират и жалонират пътя на киното. Той не е винаги възходящ, не е толкова праволина или лесен, но нищо добро не е лесно. И особено в художествените усилия и в художествените търсения, спънките, разочарованията, ако щете дори сълзите и драмите, съпътстват неизбежните успехи. Затова са толкова по-сладки. Такива перли на дъното има ли в последните колко десетина години сред българските филми, българско кино? Има. Има. Като четем обстоятелствата на какво дъно сме въобще. Тези перлички, които проблясват, наистина могат да ни радват, тъй като те въпреки всичко показват първо наличието на талантливо поколение. Аз няма да се уморя да повтарям, че между десетките млади хора, които се хвърлят с неистова страст и желание да правят кино, въпреки трудностите. Много от тях по съвършено самодеен път на мускули, с приятелски средства и усилия, се отбелязват филмови успехи, които се заслужават да бъдат споменати. И това не за първи път е казано, примерно филмите на Петър Лъчанов и Кристина Грозева, Урок и слава. А те имат и нов филм Баща, който мисля, че също ще остане между добрите заглавия, които новото ни кино предлага. Филмите на Стефан Комендарев. Да не пропусне, разбира се, колеги, които работят добросъвестно и качествено, като говорим за игралното кино, но това е и в документалното кино. И мисля, че сега на София Филм Фест ще се видят както нови български филми, игрални и документални, така и късометражни, защото това е фактически тайната лаборатория на талантите. Късото кино, 20 до 30 минути, се прави сравнително по-лесно, с по-малки бюджети, с по-малки екипи. И там една добра идея може да бъде отгледана и създадена като художествен резултат малко по-лесно, все пак. Но когато 20-30 късометражни филма се пресеят, между тях тези перли се открояват, започват да блестят. И затова с толкова по-голямо нетърпение и надежда очакваме техните бъдещи големи, истински игрални дебюти. А това се случва, става. Тази приемственост на поколенията не е никак лесна, разбира се. Едно, защото талантът не е случайно чудо и талантът не се раждат ей така всеки ден. От друга страна, защото талантът трудно се вписва в традицията, а истинският талант винаги носи нещо ново. Но това са неизбежни процеси, които не са открития днес за нас, нито пък вчера. Те съпътстват от античното изкуство до днес и няма лесни пътища и пътеки, нито върхове за покоряване и така просто, без да се изпотиш или измориш, но факт е, че процесът върви. Ето това е. Въпреки трудности и препятствия, тъй като непрекъснато съм сред тези млади хора, днес студенти, утре дипломанти, след две години асистенти, после дебютанти на собствен проект, се вижда как някъде процесът клокочи. И между тези неизбежни усилия, съпътствани и от пречки, разочарования, откази и провали, все пак всяка година, две, три, четири филма, нови имена избояват. И те дават надеждата, че този естествен ход на процеса не може да бъде спрян, слава Богу. Талантът е по-силен от всичко, но пък отговорността да бъде подпомогнат и поощрен е много важна. Известен е този стар афоризъм: помогнете на таланта, некадърника сам ще се оправи. Ето затова е необходимо
институциите и държавата, пък ощете в частен план всеки, който се докосне и оцени наличието на таланта един млад човек, да му помогне както може. Понесе една добра дума. Това понякога укрилява човека, преодолява пречки и трудности. Една добра дума може да замести липсите на бюджета. Професор Божедар Манов беше гостенин на Нощен хоризонт. Благодаря за перлите, които разсипахте с шепи в ефира. Дано по това време, когато хората обичайно спят или се занимават с нещо потребно за себе си, тази дълга словесна тирада, този поток от думи, който се лее в ефира, благодарение на вашата програма, дано в някаква минимална степен да не е бил отекчителен. Сега, дали е полезен, това е друг въпрос. Дали някой иска да слуша в кавички мъдри слова по никое време, но все пак, ако в един дълъг поток от думи, ние колко разговаряме, 50 минути, вероятно, ако в тях поне няколко изречения вършат работа или докосват достоверно нечия чувствителност, без да го заблуждават или манипулират, дано поне тази малка евентуална словесна полза стигна за герданче около вратлето. Дано да има някаква минимална полза, защото иначе, вижте, словесният талаш е огромен. Непрекъснато се произвежда словесен талаш от всякакъв характер, а между тази огромна планина от словесен талаш няколко полезни думи да не свършат работа. Благодаря ви, професор Божедар Манов. Отивай, ще ми бъде тъжно, ще ми бъде тъжно без твоите ръце. Не, не си отивай, днес ще ти направя най-страшното признание. Под мостовете не шумят реки, когато ти не си, не си с мен. Пристанищата са пустинно тихи, когато теб те няма. От мостовете не шумят реки, когато ти не си, не си с мен. Пристанищата са пустинно тихи, когато теб те няма. Сприни си, отивай, ще ми бъде тъжно, ще ми бъде тъжно без твоите ръце. Не, не си отивай, ще ми бъде тъжно без твоите единствени ръце. Не, не си отивай, ще ми бъде тъжно без твоите единствени ръце. Every night in my dreams I see
last